Здравейте, другари! Добре дошли във втори епизод на подкаста Революционен глас по инициатива на движение Никола Апцаров. Днес при нас е Златко от Федерацията на анархокомунистите в България. Здравей, Златко! Добре дошъл! Здравейте, добре заварили. Директно те захващам с първи въпрос. Разкажи ни малко за себе си. Кой си ти? Как си стигнал до идеите на анархизма? Аз съм обикновен човек, българин от провинцията, от Ямбол по-конкретно. И съм роден 80-та година, т.е. по времето на Тодор Живков. Та съм закачил малко от така наречения развит социализъм в България. Помня някои неща от това общество. И бях под влиянието съответно на тогавашната пропаганда. Аз бях от децата, които, или може би от малкото деца, всъщност, които взимаха за чиста монета, нали, пропагандата на тогавашното общество, която вървеше, нали, на повърхността. И си мислех, че строим комунизма, или ако не го строим, поне сме построили социализма вече, отиваме към комунизъм и така нататък. Още повече, че родителите ми бяха партийни членове, отново от вярващите. И те, нали, ми ги обясняваха по този начин нещата. А на практика децата на тая възраст до към 10-15 години още взето повтарят представата на родителите си за света. И аз не бях изключение. И аз помня как вече към края на 80-те години, може би година или две преди 10 ноември и по-точно казано оставката на Тодор Живков, нали, тръгването към демокрацията. Баща ми отиде да работи на такова място, че се срещаше вече с по-запознати хора, висшисти, завършили университет и там се говореше за несправедливостите на номенклатурата, за това, че има доносници и такива неща. Тогава започнаха малко да му се отварят очите в това отношение. И съответно, нали, аз понеже винаги съм се вълнувал от политика, така от обществените взаимоотношения, аз, нали, попих и това нещо. Оттам съм тръгнал и в началото на 90-те години, когато, нали, Българската комунистическа партия реши да строи демокрация в България, нали, тия историите за някакви цветни революции и такива неща просто не са сериозни. Буквално самата партия или поне една доминиращата част в нея реши, че ще промени обществото. Вероятно под влиянието на партията в Съветския съюз. Тогава, нали, баща ми, даже аз помня първите митинги, беше така, симпатизираше на СДС, ходеше на митингите, чува какво говорят. Един вид на антикомунистическата опозиция, въпреки че беше партиен член. Много бързо обаче се разочарова и много бързо стана партиен секретар, както беше обикновен работник на работното си място. Когато партията започна да се пререгистрира от БКП в БСП, баща ми изведнъж се оказа, че е някакъв активист там на ниско ниво, защото всъщност огромната част от хората, които преди това се бяха записали за комунисти, не искаха да продължат да бъдат тая партия. Това е дълга история. Важното е, че моите идеи горе-долу вървяха с неговите. Нали, аз бях свидетел, той се оплакваше вкъщи, нали, каква е ситуацията и т.н. Даже след Жан Виденовата зима през 1996 година той влезе в БКП, понеже, нали, партията тогава се беше сменила името на социалистическа. Баща ми се разочарова от действията на Жан Виденовото правителство и влезе в комунистическа партия на Владимир Спасов конкретно. И аз тогава започнах вече бях на 16 години и започнах да вземам някакво участие аз в някакъв организационен живот, в смисъл там в БКП, в местната партийна организация. Ходил съм на събрания, говорил съм си, нали, с хората. И, нали, добих някаква представа какво представлява конкретно тая партия, конкретната организация.
После когато дойдах в София, още дето си бях с този тип, нали, крайно леви идеи за комунистическо управление на държавата. Точно тогава обаче започнаха протестите срещу войната в Ирак и на един протест срещу войната в Ирак, на който отидох, там се срещнах с някакви анархисти и разбрах, че има такова нещо като анархисти. Оказа се, че преди това, въпреки че Ямбол е бил така, центъра на движението, на анархистското движение в България, по времето, когато анархизма е бил най-силен в нашата страна, хората са били толкова жестоко потиснати след 9 септември, че нямаше как да чуеш това нещо, ако си човек в моята позиция, който няма такива роднини, нали, и по някаква неформална и даже нелегална линия, нали, стигне тази информация до тебе, няма как да ти се случи по нормалния, така да се каже, начин. В София се запознах с анархистите и ми харесаха като хора. Ако щеш, тогава дори поддържах връзка с движението 23 септември тук в София. Но някакси анархистите, ние всички бяхме млади момчета, нали, в началото на 20-те си години. Анархистите ми допаднаха повече и както ще покаже бъдещето, нали, това не е случайно. По този начин стигнах до анархизма, въпреки че няколко години аз се сътрудничех, е най-точно да се каже, с анархистите, помагах им за техни акции, поддържахме заедно един медиен портал, който се казва Интимедия, тя отдавна успяхме да я затрием. Аз лично не съм виновен, само искам да кажа от други хора, нали, го затриха сайта. От тогава за времето си, нали, беше интересен и полезен според мен проект. И всъщност много от съвременните съпротивителни движения, ако мога така да ги нарека, минаха през него тогава. Нали, покрай този сайт участвах с анархисти в някакви неща и ги опознах по-добре, опознах и идеологията по-добре покрай хората. Но няколко години поне не се припознах като анархист. После така се случи, че трябваше в прав текст да определя, даже публично по телевизията, нали, анархист ли съм или не съм. И малко така неподготвен се обявих публично за анархист. Сега вече мога да го кажа вече съвсем подготвен, нали, познавайки и идеологията, и историята на движението, и практиката и в наши дни, и от преди столетия, примерно. Мога да кажа спокойно, че анархистските идеи, анархистката практика допадат, т.е. отговарят най-добре на моята личност. Имайте предвид обаче, че и анархистските идеи, и анархистката практика са доста разнообразни неща. Съвсем не се измерват по един начин. Има въоръжени анархисти, има и анархисти, които отхвърлят оръжието и насилието. Самото движение, т.е. самите идеи са толкова, бих казал, широки, че позволяват много различни широки действия от хората, които ги подкрепят. В този смисъл аз при всички положения намерям мястото си в някаква част от този спектър, но има хора, които се наричат анархисти, дори които аз самия бих определил като анархисти, и всъщност се разминават с мен по идеи и дори понякога се противоречат с мен като действия. Ти спомена думата анархия многократно. Защо често е използван този израз погрешно? Винаги е представен като хаос, безредие, разрушение. Какво всъщност означава анархия? Анархия, буквално преведено, означава безвластие, той идва от гръцки език. И това, което е смисъла на български език, е, че обществото, т.е. обществото, което живее в анархия, е общество, в което няма власт. Понеже обаче властта исторически се опитва да убеди хората, че тя е необходима, полезна, важна, без нея не може, ние сме научени
че имаме нужда от нея. Всяка организация в нашето общество и в обществата 2000 години погледнато назад, грубо казано, прием по нашите земи, горе-долу от 2000 години, поне от времето на Римската империя насам, по нашите земи е установена твърда държавна власт. Най-важните организационни неща, например пазарите, търговията, транспорта, такива неща, без които прогреса не може да се постигне, са доминирани, организирани и контролирани най-вече от държавата. И тая държава, тя обяснява на хората, че без нея няма да има търговия, няма да има транспорт, няма да има мир, няма да има спокойствие между хората. И съответно ние сме научени, че без държавата, която е, как да кажа, еманацията на властта, нали, в смисъл, тя е най-голямата възможна власт между хората е държавата. Дресирани сме, че без нея, нали, следва хаос, безредие, разрушение и така нататък. На практика това, което може да се наблюдава в историята, нали, това, което се случва, като говорим за хаос, безредие и разрушение, това се случва обикновено, когато има много съперничещи се банди, които се опитват да вземат властта в свои ръце. Тоест, нали, има някакви малки властчици, нали, които се борят една срещу друга и се борят да заграбят буквално власт върху хората и те водят до хаос, безредие и разрушение. Но на нас така ни е обяснявано, че като няма една власт, т.е. държава, която да доминира всички останали, тогава има хаос, безредие и разрушение. Това, което ние казваме е не. Ако искаме наистина да няма хаос, безредие и разрушение, трябва да няма никаква власт от едни хора над други хора. Всички хора трябва да са равни и да се разбират помежду си с доброволни споразумения. И тогава няма да има разрушение, защото никой няма да отиде да разруши на равните нему хора, нали, там дома, примерно. Ако се разбират хората с доброволни споразумения помежду си. Това, между другото, понеже все пак си говорим в някакъв контекст на някакво комунистическо движение, нали, аз слушах първия запис в подкаста. Горе-долу това, което описват класическите комунисти много от преди Маркс, още и Фурие, и Томас Мор, ако щете, и така нататък, и Русо, ако щете, нали, той Русо не е комунист, но общо взето лявата мисъл, която се бори за равенство, описва анархистически общества като крайна цел. Значи комунизъм и анархия общо взето е едно и също нещо. Противоречията историческите идват от там, че някои хора са решили, че за да се постигне анархията, или комунизма, иначе казвам, трябва да вземат властта. Анархистите казват не, през властта това общество не може да бъде постигнато. Това е което прави анархистите анархисти. Иначе, примерно един Сталин, да кажем, който на думи, нали, е бил за равенство между хората, би трябвало и той да се нарече анархист, ако не се бореше за власт. Но той напротив се опитвал да вземе универсалната власт, която да наложи на всички и да ги направи на сила равни чрез властта. И съответно това е нещото, което го прави антианархистите. Да, имаме реално държава като репресивен орган. Добре, по природа ли всяка една държава представлява репресия срещу народа? Виж сега, има различни дефиниции за това какво е държава. Аз преди малко споменах една, тя мисля, че е на Вебер. И тя е, че държавата е организацията, която държи монопола върху властта на определена територия. Примерно в нашата държава има правителство, правителството има репресивен апарат, забележи монопола върху властта на репресивния апарат. И ако някой друг се опитва да събира данъци, примерно, или да раздава правосъдие, наказания и така нататък, или да пази границата от бежанците,
или какво друго правят хората, да си открадне булка. Ако някой друг се опитва да упражнява насилие, държавата, в нашия случай полицията, но тя ако трябва да праща жандармерията, ако трябва да прати армията, казва ей, и би през ръцете. В смисъл, само тя е този, който раздава правосъдие, налага наказания, събира данъци, изобщо упражнява насилие. Това е едната дефиниция. Има друга дефиниция за държава, която още взето описва същото явление, но от друга гледна точка. Тя мисля, че е на Маркс и според нея държавата е, ако не се лъжна, може да не го цитира много точно, средство за потискане на една класа от друга класа. Той гледа на историята като на проявление на класовата борба, на историята на човешкото общество, имам предвид. И съответно всяка държавна структура, всеки държавен строй, бил той феодален, капиталистически, робовладелски, е средство, самата форма на организация на обществото е средство на управляващата класа, доминиращата, примерно в робовладелския строй, това са робовладелците, да потиска огромната експлоатирана част от обществото, която в робовладелския строй са робите. Забележи, че в робовладелския строй, примерно, има едни такива хора, които са примерно плебеите в Рим, които не са точно роби, не са обаче и точно робовладелци, или в огромната си част, разбира се, но са гориво, чрез което нали, тия, които са най-отгоре в обществото, потискат огромната маса, която е под тях. Във всеки строй е така, нали? Никога не са толкова прости класовите разделения, но нали, на държавата може да се гледа също и по този начин, като средство на една класа да потиска друга. Ако забелязваш и двете дефиниции, в основата си използват понятието за насилие и за потисничество. Защото това е същността на държавата. Разбираш смисъл. Аз ти казах, нашата критика към властта не е просто критика на анархистите. Всеки либерал в наши дни ще каже, че властта не е много хубаво нещо. Всеки последовател на Маркс, примерно, ще каже, че на комунизма няма нали, в едно истинско комунистическо общество по Маркс, въпреки че той Маркс никога не се е занимавал да описва комунистическо общество, но още взето Маркс го използваме като така най-известният представител на лявата мисъл, защото е бил много начетен, е изписал много неща и е повлиял много хора нали, след него. Но той е само един представител на тази мисъл. Цялата традиция на лявата мисъл критикува властта и критикува държавата. Това, което прави тия хора, които са леви и не са анархисти, да не бъдат анархисти, е, че те приемат необходимостта от някаква минимална държава или приемат т.е. от някакво насилие и някаква репресия, или приемат необходимостта в конкретен момент от насилие и репресия. Това, което анархистите правят, е, че те отхвърлят във всеки момент необходимостта от насилие и репресия. Поне теория, защото практиката е малко по-различно нещо. Там непрекъснато се караме помежду си кой къде греши нали, в практиката. Но на теория поне нали, би трябвало да е така. Значи нямаме добра власт. Имаме власт, която винаги води до отчуждение и подчинение. Да. И това може да го прочете всяка модерна книга по психология. Между другото, най-сетне след там 10 000 години държавност, една част от хората, които се занимават с психология и възпитание на деца, например, приемат, че нали, то е така масово разпространено, поне сред нашето западното общество, че властта травмира. Просто насилието на детето и изобщо на човека го травмира. Това е. Няма начин да го насилиш да направи нещо, без да го травмираш поне малко. Колкото повече насилие, толкова по-големи травми. Тия травми се обръщат по много различни начини върху другите хора. Тоест дори нали, такова насилие на битово ниво говорим е травмиращо. Какво остава за насилие на ниво държава? В смисъл, ние дори и това, аз ти го казвам от личен опит, нали, след като
се запознах така с идеите на анархизма, почнах да премислям нещата, вече 20 години минаха и повече. Нашия мозък дори е оформен така, че ние много неща ги считаме за безвъпросни. Например, това, че държавата и най-огромният насилнически апарат, нали, който съществува на нашата територия, това е полицията в случая, ние безвъпросно мислим, че тя ни пази от насилието на останалите хора. А всъщност това са хората, които могат и вероятно статистически извършват най-много насилие. Така че властта не просто травмира, тя, ако щеш, промива мозъци, както е популярно да се изразява. В този смисъл няма как да има добра власт, поне според нас. И пак казвам, според повечето леви мислители, няма как да има добра власт, нали, която да е изцяло положителна, но понякога, казват те, има положителен ефект от някои власти, които са добри. Например, ние имаме бивши другари анархисти, които решиха, че примерно една определена партия, ако вземе властта, това може по някакъв начин да предвижи обществото към повече справедливост. Разбираш, нали? Сигурно ще има негативен ефект върху анархистите, примерно. Но като цяло може да скочат заплатите, да кажем. И съответно, нали, в този смисъл може да има някакъв положителен ефект от някоя власт. Но мисля, че всеки човек, който сериозно се интересува от този въпрос, много добре осъзнава колко вредна е по същността си всяка власт и конкретно държавата, защото държавата, пак казвам, тя е нещо като най-голямата власт. Нали, смисъл, по дефиниция е така. Тя е властта, която е смазала всичката конкуренция. Тогава става държавата държава. Когато премахне всички останали власти. В 90-те години имаше такова явление тук в България, и не само в България, целият източен блок, казваха му мутри. И това бяха общо взето бандички, които изнудваха хората да им плащат за охрана. Тоест, те буквално ги изнудваха да им плащат, за да не ги бият. Но на това му казваха, нали, защото трябва някак си все пак. Ако отидеш при един дребен бизнесмен, който има 2 магазинчета и 3 коли, на 90-те години това беше, нали, имот 2 магазинчета и 3 коли да имаш, защото всички имаха по една кола и една къща. Това беше просто, с което излизахме от соца. Някои са имали и куфарчета с пари, нали, но това е друг въпрос. Огромната част от хората бяха една кола, една къща, една вила евентуално. Идват при тези мутати и казват, нали, дай пари. И ти кажеш, добре, ще това е момчета. И сега тя няма да ти каже, защото иначе те набием, нали? Казват ти, гледай сега, ще се случи нещо, нали, ако не дадеш, ние ако те пазим, нищо няма да се случи. Буквално те ще отидат, ще запалят магазина, примерно, или ще отвлекат дъщерята или там нещо, нали? Но те го оправдаха това нещо с това, че те защитават. И съответно имаше, нали, различни такива бандички. Сега на практика бяха контролирани от държавата. Нататък бяха 2 големи групировки, секивисти, нататък и не е толкова интересно. Държавата, нали, и тия бандички, това, което иска да кажа, те воюваха помежду си. Разбираш смисъл, ние те охраняваме тебе, обаче уния от съседния квартал бандата иска тя да охранява, т.е. тя да взима парите, които тя ги интересува. И съответно те отиват и палят твоя магазин. Съответно от нас се очаква да ги набием, нали, защото иначе няма може да ни плащаш, нали, ако всеки месец ти палят магазина. И така стана една война. Нали. Там едни други се бият, най-вече за този масрав плащат, нали, обикновените бизнесменчета, там, който може да плаща. То не е задължително да си бизнесмен, за да те охраняват. Въпросът е да надушат, че имаш пари. Разрешено. Беше пълно с частни апартаменти, които охранявах. Нали, с лепенки, нали, тук охранявам аз и нататък. Нали, тия бандички воюваха помежду си. Ако в някакъв момент някаква бандичка такава, нали, това е примерно в Дивия Запад е било нещо подобно, или нали, по всякакви такива места, където няма един вид няма държава, както му казват популярно. На 90-те години просто държавата ни им пречи. Ако една такава бандичка порасне достатъчно много, за да смаже всички други, тя просто почва да събира данъци. И
това ти става държавата, разбираш ли? Нали, преди установяването на модерните държави е било точно така. Тук язди една банда на Аспарух, там язди бандата на аварите, примерно. Тия, които успеят да установят властта си и да събират редовно такса охрана, следващото нещо, което правите, е да се превърнат в държава с съответните институции. Нали? Събирането на данъците на определена територия още взето е първото нещо, което исторически са правили държавите. Защото това е протодържавата, е това, събирането на данъци. Само, че нали, ние в 90-те години му казвахме, нали, че това са мутри, а държавата не си върши работата. По същността това е държавата, това е работа на държавата. Да събира на хората данъци. Исторически, анархистите и марксистите, комунистите в частност, често са се сблъсквали. В днешна реалност, възможно ли е обединен фронт между нас? Защото аз, примерно, съм марксист и реално виждам държавата като възможен метод за установяване на социалистически режим, който би бил полезен за обществото. И може ли да пренебрегнем нашите различия, за да може да бъде в полза на обществото общо взето? Сега не е точно така. В смисъл, исторически, понеже нямаме общо взето една и съща критика към капитализма, не ти казвам, аз съм тръгнал от същата критика. Минал съм през някаква комунистическа идеология и съм стигнал до анархистическата. Те не си противоречат в критиката със сигурност, но дори в практиката много често не си противоречат. Примерно, една голяма част от анархистите в Русия по времето на Руската революция, дори след като болшевиките завземат властта, ще буквално това правят, нали? Това, което ни учихме на времето, беше революцията на 7 октомври. Ние не знаехме, че революцията започва на 5 януари ли беше, кога беше 12 януари. Много анархисти са помагали, буквално са умрели в строя на Червената армия под началничеството на болшевиките. Дори след като болшевиките вземат властта, дори след като разстрелват един куп анархисти с оръдия, има там една от първите акции на ЧК, нали, на буквално болшевишката полиция, разстрела на дома на анархисти в Москва ли беше Петербург, не мога сетя, буквално с оръдия го разстрелват. Както, нали, с едно представи си сложиш там оръдията пред къщата и почнеш да бомбиш вътре, който е там да не е бил там. Въпреки това, понеже все пак е революция и анархистите искат да правят революция, нали, да строят ново общество, и все пак, нали, са много сложни процеси. Те са били вътре, не е ясно колко добре са ги виждали, не е ясно точно около тях какво се е случвало. Много от тях участват в тия процеси, то на отговорни постове, нали, дават живота си. Примерно армията на Махно, която е една от най-големите като мащаби и като влияние, ако щеш, анархистически организации и конкретно военни формирования, нали, в историята, воюва с болшевиките срещу там контрреволюцията и после болшевиките я прегазват, първо я предават и после я прегазват. Аз не познавам много добре тази част от историята, но това е, което съм го чувал и от ленинисти, ако щеш, нали, и от анархисти. Нали, не е като винаги, нали, анархистите да са воювали с комунистите. За съжаление, какво се случва на практика? Нали? Това ти го говоря по-скоро от моите познания върху историята, отколкото от личен опит, защото аз не съм живял в революционна ситуация, не съм участвал в толкова сериозни антисистемни, да го наречем, процеси. На практика, когато народът е достатъчно недоволен и властта е достатъчно разклатена, започват едни процеси на самоорганизация и на създаване
алтернативни структури вътре в обществото. По време на Руската революция, 17-та година, това са съветите. В такъв момент такива организации като болшевишката, по някакъв начин, те не са били само болшевиките. Имало е леви есери, имало е меншевики различни, там от различни сортове. Вътре в самите болшевики имало фракционерство, те го забраняват, мисля, че чак при Сталин. Такива организации, които искат да вземат властта, започват да създават такива властнически ядра и да растат много бързо и като сила, и като влияние, и като бройка, ако щеш, като количество. В такъв момент анархистите също би трябвало да се опитат да създадат вече не властнически ядра, но някакви организирани ядра, които да предвиждат революцията в посока към комунизъм, а не към власт на някаква партия или на някаква клика, както се е случило, нали, в Руската революция, примерно. И тогава започва противопоставянето между властници и безвластници. То не е, същността не е противопоставяне между анархисти и комунисти. Разбираш ли смисъл? Ако щеш, анархистите би трябвало са комунисти и комунистите би трябвало са анархисти на теория. На практика обаче това е противопоставяне между едни хора, които искат да овладеят ситуацията и да манипулират всички останали с насилие, и едни хора, които не го искат това нещо. Даже на практика трябва да кажем, че те са властническите групировки обикновено са различни. Нали? Има една групировка тук, една групировка тук. Те много често имат някакви идеологически различия, но основното им различие е за това кой да вземе властта. Дали да смени или са те. Безвластническите групировки също, дори в Руската революция, доколкото съм запознат, е имало такова нещо, и те са били различни. Имали са някакви идеологически различия, но основните им различия са били, че мали ги тия са бокуци, мали ги тия са пиянци. И те са имали помежду си, нали, някакви такива лични драми и търкания. За съжаление, практиката показва, че анархистите често са по-малко организирани от тия, които се борят за власт. Нали? Да организираш през властта по принцип е по-лесно, защото там най-често, а те по време на Руската революция и годините са били такива, нали, следващото нещо, което се случва е фашизма, нали, в Европа. Има такива, нали, има протофашизъм в обществото, ако щеш. Хората са търсили вожд. И, нали, в случая, нали, вожда Ленин е застанал най-отгоре, после вожда Сталин. Но когато самото общество има, нали, буквално когато хората са такива, че искат да се намерят вожд, каквито и анархистски организации да направиш, няма как да пораснат. Но, защото народа е прост и си иска вожда. Разбираш, те до един ден са имали цар. И са си представили. Сигурно, че сега просто ще намерят един честен цар, на който ще казват, нали, президент на републиката или там нещо друго. Мозъците им са оформени били по този начин. Анархисти най-вероятно и без това не са имали много голям шанс, но истината е, че са били и доста разпокъсани чисто организационно и не са успели, нали, да се възползват от тия автентичните явления на самоорганизация, като съветите, които се случват. Реално, точно защото хората искат да се организират помежду си, но не знаят как по-добре. Затова болшевиките с техните, нали, авторитарни идеи са успели да продоминират съветите и да се наложат вътре в тях. После една голяма част от болшевиките със сигурност са пострадали. Една много голяма част от тях и са съжалявали, сигурно, че са докарали до там. Това е друга тема. Мисълта ми е, идеологически не сме толкова различни, докато не се стигне до вземането на властта. И там, когато се стигне до вземането на властта, противоречията възникват по-скоро от самото желание на едните да се наложат над другите, а не защото, разбираш ли, едните имали такива идеи, пък другите имали онакива идеи. По същия начин, примерно, както болшевиките се разправят с анархистите след като вземат властта 17-та година, между другото там е пълно с някакви трогателни примери, например, по случай смъртта на Кропоткин, Ленин ги пускал от затворите и те после се връщат доброволно обратно. Нали, смятай колко загубени хора са
Те може би не са очаквали да стане чак толкова зле, колкото е станало. Но знам, че там близо 1000 анархисти ги освобождават от затвора, за да отидат на погребението на Кропоткин, после те сами се връщат. Пълно е с такива. Примерно, мисълта ми беше, както болшевиките се разправят с анархистите, те така се разправят с меншевиките, така се разправят с есерите. С всеки, който по някакъв начин има конкуренция. Разбираш, не е въпроса в идеологията тук. Надявам се, че това отговаря на въпросите. За това често са се сблъсквали. Защото едните не търпят някой да им говори навъпреки. Буквално мога да ти дам пример за един ямбулски анархист, с който аз, за съжаление, така не можах да се запозная, когато разбрах какво е анархизъм, той беше починал вече. Той е разправил на баща ми, нали? Понеже преди 9 септември анархисти и комунисти заедно са били против фашизма, ако щеш, много анархисти са били атаци, много анархисти са били в гората с партизанти. И когато този човек отишъл, нали, след 9 септември, взели, нали, там партията властта, тъй наречените комунисти, както те са се наричали, вземат властта и почват да привикват полицията. Всеки, който приказва. И привикали и нашия човек, той Костадин се казва, привикали и Костадин. И Костадин казал, добре, нали, до ония ден ви помагахме, бяхме заедно по митингите, сега какви са тия работи. И той, нали, шефа на полицията му казал, слушай сега, ние за помощта благодарим. От сега нататък за много приказки бием. За това се сблъскват анархистите и комунистите, разбираш ли? Благодаря. Че слушахте подкаста последователен в социалните мрежи и слушайте. Следващата част много скоро.